колко високо можеш да скачаш. Дай. Престанете, тук не е място. Възмущават се хората, ние сме възрастни. Нищо ли ред не се направи? Може ли за малко? Не лаза малко, искам да питам, че тия двете пички, както се целуват тук, не те ли дразни нещо така? Не, на мен ми се тая. Как така ти се тая, бе? Стига, остави му, че те Няма намира. нищо лошо в това, имам предвид просто. Нищо лошо няма. Ими не е смисъл. Ти на колко години си, момиче? 15. И според тебе няма нищо лошо. Не знам. Поне така се научи. Те си живеят живота, правят каквото си искат. Ако видите мъж и жена да се целуват, какво ще кажете? Също не е прилично.